Един гол, между другото, за Радослав Кирилов до тук през сезона. Той се разписа при поражението с 2 на 4 от Левски, а това е Дуспа. Тук няма абсолютно никакво съмнение около решението на Мартин Марков или поне на първо време изглежда така. И съдята беше в достатъчно добра позиция, за да види това, което се случи в наказателното поле. А и самия факт, че Емил Ценов няма абсолютно никакви претенции около отсъждането, струва ми се говори напълно достатъчно. Спорна топка, при която Емил Ценов закъсня, бе изпреварен от Набил Макни и оттам насетне. Нямаше път обратно. Да. Абсолютно никакъв спор. Необмислена проява от Емил Ценов при влизането и желанието му да изчисти топката. И така, след червения картон на Теодор Иванов, сега и Дуспа срещу ЦСКА. А сега Атанас Кабов срещу Алекс Божев, един на един, точно час след началото на двубоя. Хебър успява да се разпише, Хебър успява да се върне в срещата и да направи оставащите минути от тук на сетне дори още по-интересни половин час до края на редовното време. А в Бистрица властва равенството. Хебър, ЦСКА 1948, един на един. Безупречно изпълнение от Атанас Кабов. Алекс Божев хвана ъгъла. Нямаше как обаче да стигне до топката. Тя насочена нагоре в ъгъла с достатъчно сила, с достатъчно точност. Атанас Кабов реализира единствения си гол през сезона.